Днес Панайот Пощов, ръководител международни пазари в Карол. Здравейте! Здравейте! Американският долар беше най-силната сред водещите валути в света миналата година. Какво го подкрепяше? Валутният курс е пресечна точка или борба между две централни банки. Те могат да са щедри или стиснати. Щедри банки свалят лихви, принтират пари, стиснати дигат лихви, прибират пари. И когато срещу стисната стои много щедра банка, курсът обикновено поскъпва в полза на оскъдната стисната валута. Миналата година, за да бори инфлацията, Федералния резерв по попечителя на долара стана скоростно по-стиснат от останалите централни банки. Уви, пламна и военен конфликт, а международните пари бягат в заможни ядерно въоръжени страни, най-важното географски далеч от стрелбата. САЩ и следователно доларът печелят от кризата. Това бе и причината ние да се позиционираме в долари в февруари месец миналата година, когато никой не знаеше точно какво ще се случи. Опасявам се, както и вие казахте, че силата на долара вече е консенсусна позиция сред пазарните участници. Да, и всъщност, както можем да видим и от графиката на нашите екрани, към края на годината доларът започна да отстъпва. Ще продължи ли натиска върху него и в следващите месеци? Доларът поевтиня, защото, както казахте, инфлацията падна от около 9% до 7% от юни насам. С това темпо, линейно, Фед постига целта от 2% инфлация до края на годината. Пазарът залага именно на това нещо. Постигна ли инфлацията, Фед стиска по-слабо. Аз обаче смятам, че Федералният резерв ще държи лихвата висока, за да избегне ситуация газ-спирачка. Този филм сме го гледали през 70-те. Тогава инфлацията спада, Фед рано сваля лихвата, после инфлацията се изстрелва, което пък кара Федералния резерв да дигне Fed Fund, тяхната лихва до 20%, задушавайки икономиката. Според мен е за инфлацията по-добре кратък, болезнен край, отколкото болка до безкрай. Не съм врачка, но очаквам долара да бъде устойчив и по-скоро силен през 2023. Втората най-поскъпнала сред водещите валути беше швейцарският франк. Защо инвеститорите го подкрепиха, въпреки че швейцарската централна банка изостана значително от темповете на затягане на паричната политика спрямо Фед, английската и европейската централна банка? Станали конфликт, хората търсят аналози в историята. Швейцария е исторически неутрална и през световните, и през студената война. Ако щете, колкото и страшно да звучи, топографски страната е много трудна за превземане с нейните планини и е с много утвърдена позиция в банковото и финансовото дело. Затова валутата е убежище за мнозина инвеститори, въпреки по-сравнително щедрата централна банка. Така ли ще остане и през 2023 година? Ще бъде ли швейцарския франк предпочитан актив, ако, да кажем, нещата се влушат още повече, за което никой от нас не се надява, разбира се? Новото при Швейцария, за разлика от историята, е, че като че ли те взеха страна в конфликт. Тоест хипотезата, че независимо от това кой ще спечели в тази деглобализация, Швейцария печели, като че ли малко отслабва. Съответно, аз лично нямам сериозни инвестиции в швейцарския франк. Предстои да видим, може и да бъркам. Да погледнем и към водещата валутна двойка. 2022 не беше особено благосклонна към еврото. В края на лятото то падна под паритета с основния си конкурент долара. Кои бяха ключовите моменти при търговията на водещата валутна двойка? От една страна, както казахме, имахме стиснат Федерален резерв, най-добре финансираната армия, ядрена държава, далеч от военния конфликт. Долар. От друга страна евро. Миш-маш от различни икономики на различни скорости, на чиято граница се стреля. Конкретно през миналата година три фактора доведоха до спада на еврото. Първо, енергийна престрастеност и криза. Второ, конфликта. И трето, както казахме, малко
по-малко стисната Европейска централна банка, отколкото Федералния резерв. Конкретно на въпроса ви, ключовите движения в валутната двойка бяха и според мен ще продължават да бъдат около събития, които подклаждат или отхлабват тези двигатели. Енергиен, военен, паричен. За сега зимата се оказва добра, за, поне от гледна точка за облекчаване на енергийната криза в Европа, но при евентуално спадане, рязко спадане на температурите и активизиране на тази енергийна зависимост, за която и вие говорите, и пристрастеност на Европа, можем ли да видим нови понижения на еврото и евентуално има ли някакви рискове тази година отново да се стигнат нивата на паритета? Залагане на температура и време като сезони обикновено е глупава стратегия. Тези неща са непредвидими. Това е причината аз или да сме позиционирани все още в долари, въпреки поевтиняването му през последните няколко месеца. Божа работа, не знаем на къде ще избие геополитиката и да ти гори пред двора не върви според мене. През октомври двойката долар иена достигна най-високото си ниво от 1990. В този момент долара поскъпваше с над 32% на годишна база спрямо иената. Последните два месеца на годината обаче донесоха известно облекчение за японските пари. На какво се дължи то? Япония е първенец по ниски лихви. Дори преди швейцарците. Лихвата върху иени е единствената отрицателна сред държавите от G20. Ако вие управлявате милиарди, как аргументирате топящ се йен влог на клиентите си? Ако пък искате да се финансирате международно, как да не си помислите да вземете заем в йени? Иначе казвам да продадете и да шорнете йената. Това през последната година до голяма степен подклаждаше нейната слабост. Наскоро обаче, отговор на вашия въпрос, японската централна банка, BOJ, разшири целевата доходност върху 10-годишните държавни ценни книжа. От плюс-минус 4% около нулата до плюс-минус 0,5% около нулата. Пазара интерпретира това движение като стъпка към догонване от страна на BOJ на другите централни банки. Обаче важно да се отбележи, че Курода, началника на японската централна банка, каза, че промяната е само нагаждане на щедрата парична политика, а не преход към стисната японска централна банка. Следим внимателно ситуацията. Йената може да се окаже, без да е препоръка за покупка-продажба, една от най-добрите сделки тази година. Така мислят и много инвестиционни банкери. Наистина казват, че е добре да се погледне към позиции в иени, особено след изтичането на мандата на Курода и смяната на управлението на Японската централна банка. Може ли да се очаква започване на увеличение на лихвите в Япония и как би се отразило то на иената? Увеличение на лихвата там би довела до при равни други условия в другите държави, до поскъпване на йената. Безспорно, при смяна на един централен банкер с друг, често има промени. Аз си спомням времето, когато Жан-Клод Трише, който държеше на високи лихви в еврозоната, бе сменен от Марио Драги. И Драги тогава, помните, започна с разхлабване на паричната политика, за да стимулира икономиката след европейската дългова криза. И ключовата фраза whatever it takes. Всичко, което е необходимо, за да спасим еврото. Британският паунд също беше много интересен миналата година. Той достигна дъно от 1,0352 спрямо долара в края на септември. Последва обаче връщане на голяма част от загубените позиции до около 1,19 в момента. Какво предизвика голямата волатилност при паунда миналата година и какво да очакваме през тази? Септември миналата година бившият премиер Лиз Тръс предложи мини бюджет ала Роналд Рейган. Орязване на данъци, харч. Хубава идея, но не беше ясно откъде ще дойдат парите да запълнят дупките в този бюджет. Инвеститорите гласуваха с парите си. Разпродадоха британски активи и съответно паунда. Някои пенсионни фондове се обезцениха и английската централна банка бе принудена да дългови облигации, т.е. отново да стане щедра.
Впоследствие обаче паунда се стабилизира с избирането на новия премиер Риши Сунак, който, между другото, бидейки с изключително сериозен опит в финансовия сектор, предвиди реакцията на пазарите преди избирането на Ли Страс. Като че ли Брекзит през 2016 година постави началото на деглобализация, противопоставяне, раздалеченост и най-вероятно може да очакваме сериозни колебания в тази иначе исторически много стабилна, сериозна валута. След началото на войната в Украйна и откъсването на Европейския съюз от руските енергийни доставки, Норвегия се превръща в още по-важен износител на енергия и горива за Европа. Как се отразява това на кроната? Началото на 2022 година Русия бе най-важният газоснабдител на Европа с около 40% дял. Втори обаче са норвежците с около грубо 16%. Ние знаем, че Европейската комисия цели диверсификация до 2030 година. Постижимо ли не, хубаво ли не, от плана им печели доставчик номер 2 Норвегия, която вероятно ще грабне пазара. Това бе и причината ние да купим норвежки крони, финансирайки ги с продажбата на евро, надявайки се, че кроната ще поскъпне спрямо еврото. Като механизма тук е следния. Норвежките енергийни компании генерират приходи в твърда валута, долари, евро, но за да платят местни разходи, трябва да обърнат в норвежки крони. За да си платят данъците към норвежката хазна, също трябва да обърнат към норвежки крони. Тоест, ние се надявахме, че търговските потоци ще доведат до поскъпване на норвежката крона. Обаче сбъркахме. Централната банка разпродаде норвежки крони, защото хубаво е да ти е скъпа валутата, ако си норвежец, защото продуктите международно ти излизат по-евтино. Обаче, ако си износител на неенергийни продукти, изведнъж ти ставаш неконкурентно способен, защото цените ти са твърде високи. И съответно излязахме на малка загуба от тази позиция. Търговски отношения срещу Централна банка. Миналата година Централната банка спечели поне в тази държава. Как гледате на валутите на развиващите се пазари и как се отрази силата на американския долар върху тях? По принцип, силен долар оскъпява дълговото финансиране за държави, чието хазни са набрали пари в долар и трябва да връщат долари, но чийто приход предимно данъци е в чужда валута. Освен това, ако трябва да внасяте определена суровина и тя е деноминирана в долари, може хем да ви излезе скъпо, защото суровината е в дефицит. Хем, ако поскъпне валутата, в която е деноминирана суровината, два пъти по-скъпо да ви излезе. За щастие, поне от валутите, които ние гледаме, много развиващи пазари са виждали подобни доларови кризи, края на 90-те години, например, и сякаш са по-подготвени от преди. Предстои да видим дали там няма да се отвори някаква пролука през 2023, но това не е мой централен сценарий. Какво очакват валутните пазари от централните банки тази година? Какво включват в оценките си трейдерите? Миналата година бе преходна. Десетилетия щедри централни банки свалят лихви, принтират пари. Преход към стиснати. Дигат лихви, прибират пари. За мен 2023 ще бъде по-скоро ситуация на координация. Миналата година изостаналостта на една банка, забавянето спрямо друга, доведе до много силни ценови тенденции, които, както виждаме, през последните месеци лека по лека се обръщат. Иначе трейдерите се опитват да предвидят решенията на централните банки, което е като че ли малко по-лесно, защото за разлика от 80-те централните банки са много по-прозрачни с комуникацията си. И второто нещо, което се опитват да предвиждат, особено при валутната двойка евро-долар и всички кросове с еврото, е геополитическото развитие. Прогнозите тук са крайно неуспешни. Така че трябва да внимаваме. Какво означава тази координация между централните банки, която очаквате за движенията при основните валутни двойки, най-вече когато говорим за долар, евро, британски паунд и кросовете между тях? Устойчиви ценови движения във валутни двойки се получават, когато има или противопоставяне на централни банки,
или икономически дисбаланс, който кара инвеститорите да теглят пари от една държава и да ги вкарат в друга, или ако стане някаква криза, политическа глупост, неразумен бюджет и така нататък. От страна на централните банки, ако всички са координирани, вдигат лихви, макар и по-бавно, аз лично очаквам по-скоро по-малко устойчиви колебания, по-малко трендове, ако щете, от валутните двойки, които споменахте, през тази година, отколкото през миналата. И къде ще са добрите възможности за инвестиции на валутните пазари тази година и как да ги намерят инвеститорите? За мен инвестиция е актив, който произвежда кеш. Уви, дълго време валутата не беше инвестиция. Толкова ниски лихви не произвежда никакъв кеш. За наше щастие обаче централните банки миналата година и тази година ни правят подарък. Без да е препоръка за сделка, най-после могат да ви плащат лихва, докато чакате инвестиционни възможности. В да речем акциите на много качествени бизнеси. Например, през нашия партньор Interactive Brokers, без да е препоръка за покупка, продажба или реклама, получавате близо 4% годишна лихва върху големи суми свободен кеш. Теглиш и внасяш когато искаш, платецът е надежден. Ако човек пък е склонен да си заключи парите за, да речем, 6 месеца, една година, може да постигне лихва близо до 5% от държавни ценни книжа на щатите. Отново един надежден платец. Да, облигациите като че ли попадат в фокуса на вниманието на повечето големи инвестиционни банки тази година. Интересно е, извън темата за валутните пазари, но пък ако мога да ви задам един въпрос за облигациите, къде и при кои облигации виждате възможности тази година? Аз лично бих се съсредоточил върху качество. За мен е щатските облигации, особено в матуритет от порядъка на 6 месеца до една година, дори 3 месеца, защото, както може би знаете, пазара, очаквайки по-ниски лихви в бъдещето, си реч Федералния резерв ще бъде принуден да стане по-щедър. Резултат на това нещо, кривата на доходността е преобърната. По-високи лихви за краткосрочни падежи. Тоест там бих се съсредоточил аз. Ако човек може хубаво да анализира емитентите, сиреч платците, то, който ще ви плаща лихвата и главницата, тогава, разбира се, би могъл да погледне отделни компании в много перспективни сектори. Например, потребителски стоки от първа необходимост, храна, битова химия, неща, от които няма как да се откажем, колкото и да поскъпнат. Те могат да дигат цената, клиентите трудно ще избягат от тях. Или пък фармацевтичния сектор. В същия начин, за жалост, някои хора зависят от лекарства и трябва да плащат или те, или техните застрахователи. Така че тези два сектора бих предпочел аз, без да е препоръка за покупко-продажба, и при дългови облигации, и при акции. А ако сме супер консервативни, щатски ДЦК. Много ви благодаря за този коментар. Беше удоволствие да се видим в ефира. И аз на вас успешен ден. Панайот Пощов, ръководител международни пазари в Карол, с коментар за движенията на валутните пазари и перспективите пред водещите валутни двойки тази година.